Здравейте! Аз съм Катерина Костадинова, PR и контент маркетинг експерт в Softuni. Представяме ви Светлин Наков, който е един от тримата съоснователи на Софтуерния университет. Днес ще ни разкаже малко повече за промените в новата цялостна програма. Здравей! Здравейте на всички! Ами новата цялостна програма на Softuni има няколко новости, но основното е фокуса върху Python програмирането. Python е език, който направи много силно развитие в световен мащаб, благодарение на това, че е много лесен за учене, много подходящ за начинаещи, включително и за деца, и благодарение на това, че се използва много интензивно в machine learning, изкуствен интелект и всички тези data science и цяло това направление, свързано с интелигентните системи. И ние вкарахме една двугодишна, сериозна, задълбочена Python програма, редом с C-Sharp, Java, JavaScript, редим с останалите три, където учим Python като език, като web програмиране с Django фреймворка, с web фреймворк, с база данни и така нататък. И вярвам, че това е много силна следваща посока на развитие. Добре, а как точно са структурирани лекциите в новата програма? В новата програма ние ползваме една методика, която е отдавна утвърдена, е подобрена и с опита сме я развили в годините, отчитайки слабостите в миналото, защото Софтуни е вече около 7 години на пазара. Общо заето има учебни занятия, които са, където се преподава нов материал, там лектора решава задачи на живо, обяснява нови концепции, пише код и показва как се правят нещата. След това отговаря на въпроси и дава домашни на всички курсисти. Основното учене, по-важната част според мен, е в тези домашни упражнения, за които има един специален отделен ден, отделна дата, отделно занятие, където с асистенти, когато си присъствено или онлайн вкъщи с помощ от колеги и хората от курса, ти решаваш задачи. Задачите са подредени по трудност, като в началото задачите имат повече инструкции, те са в стил отиди тук, кликни тук, напиши това, пусни и ето виж работи. Нали? Следващата задача е с по-малко инструкции, по-малко помощ, следващата задача е с още по-малко и така последните задачи са оставени изцяло човек да се порови, да потърси малко из интернет, да помисли, да пробва да щупи, защото ученето на нашата професия става с опита, с коренето, с практиката и ние много държим на това. Чудесно. А защо това е най-добрият и ефективен формат за учене? Аз вярвам, че учебната методика на Софтуни е сред най-добрите в света, тъй като тя е базирана на много години опит и подобрение и подобрение и подобрение, още от 2004 година, още преди да има Софтуни. И във времето ние сме установили, че хората учат с различна скорост, с различно темпо, имат различно ниво на усвояване. И затова ние сме подредили учебните занятия и упражненията по начин, който надгражда едно след друго уменията и по начин, по който дори и по-слабите могат да стигнат до някъде, а по-силните могат да задълбаят по най-сложните задачи. Ние се базираме на много практика и тая практика я правим през упражненията и практическите проекти и вярваме, че това работи, то се и доказва вече, има хиляди завършили, които могат да се видят в LinkedIn или в софтуерната индустрия и вярвам, че този целият опит наистина е довел до един качествен продукт, в който човек учи наистина чрез правене, каквото търсят фирмите. Чудесно, много ти благодаря за отделеното време. А вие, ако имате интерес да научите още информация за новата цялостна програма, посетете softuni.bg.